Явор Божанков от Продължаваме промяната Демократична България вече е пред камерата ни в Народното събрание. Здравейте, господин Божанков, отново. И миналата седмица си говорихме и сега се оказва, че пак сте вие пред камерата ни. Здравейте. Взимам повод от разговора, който имах преди секунди. Разговора, който пък по-рано имах с адвокат Александър Кашъмов и с адвокат Лора Георгиева от Антикорупционния фонд. Взимам повод и от изкуствения интелект, който вчера ни изобрази този червен пират в няколко различни разновидности. Любопитно ми е, вие в парламента, политиците, депутатите, как разсъждавате и как посрещате информацията за този червен пират, който едновременно е заплашвал съдия Цариградска, вицепремиера Габриел и се допуска, че евентуално и заплахите към училищата, бомбените заплахи, също евентуално е възможно да бъдат изпращани, да е можело вероятно да се касае за точно този същия човек? Единственият сериозен отговор, който мога да дам е, естествено, колкото и клиширано и скучно да ви прозвучи, органите трябва да се свършат работата, трябва да намерят кой стои за това, т.е. се понесе съответната отговорност, а ние като законодатели в случая нашата роля е минимална, освен да дадем някакъв коментар пред медиите, в случая няма кой знае какво друго да направи. Тоест, звучи ви така достоверна информацията и нямате някакви опасения за това, че един човек, в случая упоменат като червения пират, е изпращал заплахи към тези различни в публичния си образ, говоря като позиции, които са заемали и казуси, в които сме ги коментирали лица. Няма теоретичен шанс да кажа дали са автентични, неавтентични, кой стои за това и да направи някаква адекватна оценка. Това, което мога да кажа като човек, който е присъствал в комисиите, станали известни като комисиите за нотариуса, да, е, че заплахи има. Заплахи е имало още преди това убийство, има ги и след това убийство. Случай обаче съдия Цариградска говори за заплахи, които са идвали от посредници, които тя познава, което означава, че има лица, има конкретни имена и до истина може да се стигне, стига всички да имат желание за това. А нашата комисия би трябвало да вземе съответните законодателни решения, да направи съответния доклад и да осигури един правен ред, който няма да допуска това в бъдеще. Казвал съм го и пред вас ще се повторя, за съжаление. Ключовият избор, който ни предстои, Висш съдебен съвет, инспекторат, съдебната система. Хубаво е, че самата съдебна система започна да говори за собствените си недъзи и тези скелети от гардеробите излизат не откъде да е, от най-високо ниво на съдебната система. Ето това е сериозният разговор, който се води в законодателния орган. Тепърво ще видим следващото заседание на Временната комисия по казуса нотариуса, защото има заявки за изслушване и на бившия главен прокурор и на още лица, за които се заговори през изминалата седмица. В този ред на мисли само ми кажете, за да затворим този въпрос към момента. Кога е насрочено следващото заседание? Имате ли яснота депутатите? Нямам яснота в момента кога е следващото заседание. Добре, влизаме вече в вътрешно-политическите въпроси, които касаят ротацията, евентуално коалиционно споразумение или меморандум, който да подпишете двете страни. Вашия меморандум беше категорично отхвърлен от ГЕРБ СДС. ГЕРБ ви изпратиха образец коалиционно споразумение, което обаче, като слушам и гледам сега, чета Денков какво е казал в началото на Министерския съвет, предложението на ГЕРБ, цитирам, променя приоритетите, не приемаме това. Какво ще правите, господин Божанков? Какви са ви нагласите? Обсъдихте ли вие в групата положението? Много се говори за меморандума и много малко се говори за неговото съдържание. Какво всъщност ние предложихме? Първият ключов въпрос е, ще довършим ли съдебната реформа? Да, направихме промени в Конституцията, закрихме спецсъдилищата, изминахме дълъг път, но ако не направим последната стъпка с Висшия съдебен съвет и инспектората и регулаторите, все едно нищо не сме направили. Този своеобразен тест за изпълнителната власт ще предопредели има ли смисъл тя да съществува или не. Така че това е първия и най-важен въпрос за нас. Оттам нататък тези регулатори станаха някакво
някакъв обект на обществен скандал, сякаш е битка на самите партии за надмощие. Това не е така. От регулаторите зависи дали мобилните оператори могат да ни налагат монополни условия, дали ще има картели при горивата. Касае благосъстоянието и джоба на всеки български гражданин. Тези регулатори според нас не функционират добре така, в момента. Понеже се разливаме вече в различните посоки, питам ви конкретно, продължават ли преговорите? Борисов говори, че ще бъде излъчен преговорен екип по коалиционното споразумение. Денков не е харесва приоритетите, разписани в коалиционното споразумение на ГЕРБ. И ви питам, по-скоро има все още светлина за разговори и за стабилизиране на положението или по-скоро виждате предсрочен вот? За нас категорично по-добрият вариант пред България е да има редовно правителство, а ние не виждаме кой знае какви алтернативи. Дори след едни нови избори, може би те няма да дадат, не, може би със сигурност няма да дадат различна картина. Ще загубят още време на България, още време на нашия път към Шенген и Еврозоната. В този смисъл за нас последното, което би трябвало да се случи, са предсрочни избори. Да, те са на дневен ред. Никой не го отрича, че са възможна хипотеза, но ние сме длъжни и ще положим всички усилия, за да има България редовно правителство. Нашето предложение е направено. Очакваме да видим и каква е визията на ГЕРБ. Вие трябва да сте видели вече и да седнете на масата да си обсъждате двете визии, които имат така доста сходни приоритети, но това, разбира се, нека да го оставя в страни, защото тепърва ще става ясно доколко са сходни или не. Обаче, последен въпрос към вас, моля ви за бърз отговор. Тодор Тагарев е неработещ министър, трябва да бъде сменен, работата му за мен се изчерпа, заяви Борисов. Какво мислите вие, каква е позицията ви по отношение на министър Тагарев? Той тази сутрин обясни около тази атака и не знам защо ГЕРБ толкова агресивно атакуват министър Тагарев. Обясни, че случая с БТР-ите всъщност не е един казус на Министерството на отбраната, на Министерството на вътрешните работи, защото в крайна сметка тези БТР-и са тяхна собственост, а Министерството на отбраната помага логистично в целия процес. Въпрос за забавянето на изпращането на БТР-ите, казвам го за нашите зрители. Да. Това ли да, е обаче според вас проблема и началото на недоволството на ГЕРБ към Тагарев? Не знам защо ГЕРБ сега се сетиха за министър Тагарев. Нека припомним един случай. Той е, може би, прецедент. Опозицията в лицето на проруската партия Възраждане атакува министър Тагарев в зала, дори заговори за смъртни присъди. Въобще отвратителен, недопустим за зала език. ГЕРБ никога не са защитили министъра на отбраната, който има наистина проевропейски и прозападен профил. Но сега те се включват в тази атака срещу него, според мен неоснователно, защото министър Тагарев не е оставил съмнения по отношение на подкрепата на България за Украйна. Между другото, тя е три пъти по-голяма в момента от тази, която служебният кабинет осигуряваше и в момента предстоят големите решения, с които България доказва, че е стратегически партньор на Европа, НАТО и Украина. Благодаря ви, господин Божанков. Благодаря ви за този разговор. Успешен работен пленарен ден. Следим паралелно какво се случва в пленарната зала.